Здравейте! На третото видео от серията Развитието на изкуствения интелект, от управлението на връзката с клиентите до създаването на маркетинговите кампании. Днес ще се спрем по-специално върху влиянието на изкуствения интелект върху маркетинговата среда. Немалко автори твърдят, че за да се адаптираме към промените, трябва първо да разберем бъдещата маркетингова среда, в която организациите ще трябва да се развиват. Пазарната ориентация и сегментация играят ключова стратегическа роля в маркетинг. При днешните високи нива на конкуренция, определящ фактор за успеха на всеки бизнес е доброто познаване на настоящите и потенциалните клиенти. Маркетолозите трябва да предадат правилното послание на правилния клиент и в точното време. За щастие, дигитализацията на маркетинга и новите технологии ни позволяват да събираме и анализираме големи обеми от данни, на базата на които вече можем да изграждаме обосновани маркетингови стратегии. За да превърнем обаче събраните данни в информация, а оттам и в ефективни бизнес прозрения, е необходимо да намалим сложността на данните. Потребителите на един и същ продукт имат различни демографски, психографски и поведенчески характеристики. Техните проблеми и мотивация за купуване на даден продукт не са едни и същи, което изисква различен подход за достигането и задържането им. Технологиите, базирани на изкуствен интелект, дават възможност на търговците да разделят клиентите си на отделни сегменти или групи от потребители със сходни характеристики. Така изведени, сегментите позволяват на компанията да приспособи по-добре своите маркетингови усилия към тях, чрез по-точно таргетиране по отношение на изработването на рекламни стратегии. Освен това, дават основата на разработването на нови продукти, удовлетворяващи техните специфични нужди и предпочитания. Съществуват няколко компании, предлагащи софтуер, които претендират, че използват изкуствен интелект за целите на сегментирането на клиентите и за изграждането на маркетингови кампании. Такива са, например, IBM, SAP, OG1, OptiMov. Рекламната платформа на Google Ads пък предлага специалната функция Similar Audiences, чрез която изкуственият интелект като технология автоматично намира нови клиенти, подобни на вече съществуващите в ремаркетинг списъците на съответната компания. Когато хората търсят информация онлайн, те очакват всеки път преживяването да бъде съобразено точно с тях. Днес те изискват брандовете да разбират намеренията им. Показателен за това е ръстът на търсенето в Google за последните 2 години, съдържащи словосъчетания като for me, за мен, с 60% и близо до мен, които са се увеличили 3 пъти. За търговците това означава да предоставят на изискателните си потребители точната информация в подходящия момент. Имайки събрани всички данни за контекста на връзката между потребителя и бранда, маркетолозите трябва да вземат правилните решения и да ги имплементират във всички точки на контакт, които са от значение за този потребител, създавайки изключително подходящо и последователно изживяване във всеки етап от потребителската му пътека. Несъмнено, един от най-внушителните примери, когато става дума за персонализация, е Amazon. От персонализираното съдържание на уебсайта до персонализирани имейли и оферти, компанията предоставя динамични, захранвани с данни и съобщения в реално време. Amazon използва мощни алгоритми, за да пригоди началната си страница за всеки индивидуален потребител, като съобразява препоръките за продукти въз основа на записа за предишни търсения и покупка. Маркетинговата оптимизация, от друга страна, това е процесът на подобряване на маркетинговите усилия на организацията в опита й за постигане на най-добри бизнес резултати. Тя се осъществява за всяка отделно използвана маркетингова тактика, както и за написването на тези тактики в маркетинговата стратегия като цяло. Оптимизацията може да се отнася до предефиниране на таргет аудиториите, преструктуриране на кампаниите, подобряване на рекламните послания, усъвършенстване на бидинг стратегиите и изобщо до всеки един конкретен елемент на маркетинговата дейност.
Оптимизацията би могла да се осъществява както ръчно, така и автоматично. Така, например, в рекламни платформи като Google и Facebook съществуват автоматизирани бидинг стратегии, които на базата на сложни алгоритми и машинно обучение надават във всеки аукцион за рекламна позиция, така че да оптимизират кампанията за определена цел. Повече кликове, конверсии, конкретна възвръщаемост на инвестицията в реклама, а отскоро и процент на показванията от общия брой търсения по дадена ключова дума. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!